момент се намирам в Алфатар, място, където искат да поставят ветрогенераторни перки. Защо? Казват зелена енергия, България трябва да спазва зелената сделка, която целият свят отказа вече. Това е само прикритието за действието, което искат да направят управляващи с нас, а то е тотално да унищожат България и да унищожат нейните ресурси. Предимството на България е, че имаме хубава плодородна почва. Тук почвата е идеална, защото е близо до Дунава, чернозем, наносни почви. Има много вода, има възможност за правене на зеленчуци, да се изкарват милиарди. В същия момент това, което правят, понеже селата са обезлюдени заради лошото управление на ГЕРБ и ДПС и те нямат хора, с които да се прави това земеделие. Последствието от това нещо е, почват да искат да слагат навсякъде ветрогенератори, за да им произвеждат пари за тях, да могат те да задоволяват стандарта на живот, който имат в Дубай, в Лондон, Манхатън, Барселона, Рим, в които живеят и в които си харчат парите. Те замазват очите на хората, първо продават атомната централа Белене и казват, ние ще произвеждаме енергия да е зелена, въпреки че атомната централа е зелена. Защо не искат атомната централа в Белене? Защото държавна собственост не могат да крадат така лесно, както примерно тези ветрогенератори са техни. Нещото, което тези хора правят, говорят за зелена енергия, всъщност навсякъде, където управляват ГЕРБ и ДПС, има масови незаконни сметища. Елате да видите за какво говорим в случая. Ние подадохме сигнал за незаконно сметище. Всичкото е това място. Е място, където хората отиват да си свърлят боклука. Не само в Алфатар. Незаконните сметища са над 10 000 на брой в България. Ние отидохме и поискахме от кметовете на ГЕРБ и ДПС да си вършат работата. Затова вземат заплата, затова вие плащате данъци, такса смет, РИОСВ-тата собственост на ДПС-тата, с цел всичкото това нещо да направят така, че да ви вкарат в бела и после вие да сте зависими. Искам да видите табелата. Не е сметище, забранено изхвърлянето на отпадъци. Нарушителите се наказват с глоба от 500 лева. В същия момент може да видите прясната пръст. Това са го изринали с багера и са го сложили сега. Какво са направили тези хора? Трябва да спазват закона. За нас закона важи по един начин, за тях важи по друг. Или нас, когато някой иска да се заяжда, в населените места знаят това, което се случва. Почват, събарят ви, оградата 3 см излязла, гаража 2 см по-висок. В същия момент те правят престъпление към екологията, защото от тук водата се стича долу в деретата, отива и тя после се пие, подпочвени води, замърсява се целият терен. След като сме подали сигнала за сметището, вместо общината да го изчисти и да освободи територията и екологията от своите действия, вижте какво е направил. Ето тук се виждат турбички навсякъде. Хората казват, да, то няма проблем, някой се хвърля боклука и ние го изсипваме в дерето. Разбирате ли? Изсипваме в дерето. Областна управа трябва да се грижи за държавната собственост. Това е държавна собственост. Ресурси, които държавата трябва да управлява. Тук е престъпление на правителството и на управляващите. Всички мълчат. Няма ГЕРБ, няма ДПС, няма ППДБ, няма Зелени Балкани, няма Гората БГ. Всичко за това нещо мълчат. Не е проблем. Вижте го само сметището. Вижте го. Подаваме сигнал. РИОСВ даже не са дошли да го видят. Те идват с багера и го изсипват в дерето. Ходят да залесяват уж милиони дръвчета, от което никой не се хваща. Ей ги тука. Орехи. Значи дървото се задушава, защото не може да диша коренното система, тези дървета ще изсъхнат. Боклуците са натикани надолу. Там може да видим хладилници и други неща. Никой не се е взел да ги изчисти, никой не е казал нещо. Ето там може да видим от производството, къде си изхвърлят водата, е там отсреща. Правят си пак далавери. Не знаем дали работят пречиствателни станции или директно не ги изхвърлят. От тук нататък няма оставим нито един да функционира в България, без по някакъв начин да спазва правилата. Позволи са незаконно сметище, защото по този начин купуват гласовете на хората, казват, първо те не вършат услуга, която трябва да се урегулира сметосъбирането от страна на кметовете, нали? И това трябва да се провери от страна на областни управители. Има Министерство на околна среда и водите, въобще има 100 органа, които го контролират. В крайна сметка, ето го това нещо, което се случва. Целият терен, после идват, изсипват го дерето, слагат пръст отгоре и от тук идва метан, идват всякакви други химии, отрови. Всичко се унищожава. И сега не искаме да попитаме в каква държава живеем. Нали? Европейска, къде е Европейския съюз? Сега ще им подадем сигнали. Къде са нашите управляващи, които искат зелена енергия? Какви перки да слагаме за зелена енергия, като те унищожават почвите и унищожават водите и унищожават всичко? Това нещо трябва да спре.
Поради тази причина искаме да кажем на Делян Пеевски, Бойко Борисов, Иво Прокопиев, Костадин Костадинов, Кирил Петков, Асен Василев, там всичките, които са. Това нещо, уважаеми дами и господа, не може да продължава, ако вашите кметове не си вършат работата, ако в България няма закон, който трябва да се показва първо от тези, които налагат закона и тези, които го създават, ние като граждани също ще откажем да изпълняваме законите и да плащаме за каквото и да е, какви данъци да плащаме, като ето го, това нещо, което става след нашите данъци. Вие отровяте нашите земи. Ние ще продължаваме да го правим, показваме сигнали. Там има 500 лева глоба. Тук трябва да има 100 000 лева глоба за кмет и община за тези нарушения екологични, които са извършени. Парченце по парченце да го съберат със собствената си ръка и нашите деца искаме освободена земята от тяхните боклуци. Ако не могат да се справят, да напускат и да се назначават хора, които могат да го направят.